Сигурно повечето от вас имат една такава стара машина вкъщи, която не знаете какво да правите и само събира прах. Може да видите тази колко прах е събрала. Така че днес ще си говорим за няколко идеи какво може да направите с старата си машина. Гледайте! Това тук е една от моите първи машини. Вече е на около 12-13 години. Тук даже може да видите моят първи опит за кейс мод. Много гениално решение с вентилатор от захранване. Но нека не гледаме тук моите способности. Както виждате, много успешен опит за кейс мод, но няма значение това. Днес ще си говорим какво може да направим с тази машина. Има няколко полезни неща, които могат да се случат с нея. Като едно от тези неща е да си направим NAS система. Какво означава NAS? NAS е абревиатура от Network Attached Storage. Какво ще рече това? Това е storage, пространство дисково, което е закачено някъде в мрежата. Как да го постигнем това? Сега ще ви обясна. Първо, ще ни се наложи малка инвестиция. Съвсем малка. Едното нещо, което трябва да си вземем е хард диск. Хард дисковете вече са доста евтини, така че това не е толкова голяма инвестиция, защото старите компютри, знаете много добре, помните времената, когато ако имаш 100 гигабайта, значи си голям газар. Така че тази машина не е изключение, има около 200 гигабайта тук на тази машина, което за днешните стандарти въобще не ни стига за нищо, освен да качиме 5 MP3 и 2 филма и свършва. Така че инвестираме в хард дискове. И другото нещо, което трябва да си вземем, за да работим оптимално, е една външна LAN карта. Хубаво е да е гигабитова и да имаме гигабитов рутер в къщи, за да може да трансферираме файлове бързо в тази мрежа. Как се използва една такава система? Този компютър, когато сложим хард дисковете и външната LAN карта, която се използва PCI слот за нея, значи слагаме го някъде, където да ни пречи. Една такава система, NAS система, не може да работи с Windows. Трябва да му сложим друга операционна система. Единият вариант е да сложим Windows Server, който не ви го препоръчвам. Първо, че е платен, не че някой ще си го купи, разбира се, ако тръгне да го ползва, но това е друг въпрос. И второ, е много труден за конфигуриране. Затова ви препоръчвам да сложите една операционна система, която се казва FreeNAS, която е много лесна за конфигурация, кара машината да работи headless. Headless ще рече, че може да работи без монитор, мишка и клавиатура, освен първоначалната инсталация. Така че може да настроите да се рестартира, защото има нужда тази машина да се рестартира в часовете, в които не ви трябва, не я ползвате. Така че там има всичките настройки, бързо и лесно може да направите една такава настройка. Следващия етап, просто да го свържете в мрежата си и може да ползвате от всеки един компютър във вашия дом, който е свързан към тази мрежа, може да ползвате сториджа, който е тук. Означава, че може да складирате документи, филми, порното може да се складирате, ако искате на този NAS и каквото решите. Много е удобно за фрилансерите, тези хора, които си работят от вкъщи, но примерно да кажем за хората, които създават видеосъдържание. Много често се налага голям сторидж за това видеосъдържание и може да го складирате не на лежащите проекти, може да ги складирате на тази система. Това е една от ползите на стария компютър. Сега ще ви кажа още няколко. Следващата идея, която ще ви дам, е за тези от вас, които се чувстват носталгични към старите аркадни игри. Може да използвате тази машина специално за игра на ретро игри. Какво може да направите? Сваляте си един емулатор. В интернет има много такива емулатори, които идват в пакет с хиляди игри. Всичките класически игри, които сте играли на аркадните машини в компютърните клубове. Може да си свалите каквото искате. Супер Марио, Space Invaders, Каратека, старите Street Fighter. Тази машина няма проблем да работи както си е. Да си имате клавиатура, която емулатора да зададете кой бутон на кой отговаря от играта, но за да апдейтнете още повече системата, може да си направите голяма истинска аркадна машина. Какво ще ви трябва? В интернет има темплейти, които може да ги дадете на дърводелеца и той да ви заработи отделните части. След това ги сглобявате. Ще ви покажа няколко примера. Може да вградите тази система в голямата аркадна машина и да се почувствате наистина като доброто старо време в клубовете, където играехме аркадните игри, събирахме се с приятели, купувахме жетони и харчихме си парите за закуски и така нататък. Всички, които сте имали детство в 90-те години, знаете за какво говоря. За по-младите от вас, много сте изпуснали. Но сега е момента да се поправите.
старата машина. Може би в някой следващ епизод ще ви покажа реални примери на хора, които са си направили такава система. Ако някой си направил такава стара аркадна машина, моля да пише в коментарите. Нека да покажем на хората какво точно може да постигнат с един стар компютър и един дърводелец. И малко жичкаджийски умения, разбира се. Третата идея, която бих ви дал, е да си направите мултимедийна станция. Това е нещо, което аз бих направил с този компютър и най-вероятно ще направя в следващите епизоди, очаквайте това. Тук обаче ще ни трябва малко по-голяма инвестиция. Лично за мене не бих използвал тази голяма кутия. Бих си купил някаква по-малка кутия, за да мога да я сложа, да е компактно всичко. Другото, което ще ви трябва, е ако искате да имате телевизия на тази мултимедийна станция, купете си TV Tuner. TV Tunerите доста често идват с дистанционно, което означава, че този компютър може да бъде управляван без мишка, без клавиатура, а директно дистанционното. Ще ви трябва и малко по-мощна видеокарта. Мисля, че тази, която имаме тук, ще свърши работа, но трябва да се тества. Въпросът е, че може да използвате телевизора си, който имате вкъщи. Тогава обаче видеокартата ви трябва да има HDMI изход, ако телевизора ви е с HDMI вход, разбира се. Защото трансформирането на сигнал от VGA или от DVI е малко по-сложно към телевизорите. Но ако не използвате телевизора си, може да използвате един монитор, който може да си закупите, някой стар монитор, който не използвате. Трябва да също колонки, ако искате по-хубав звук, купувате си, разбира се, по-хубави колонки. Това е една по-сериозна инвестиция, но пък си заслужава. Идеята е, че на тази машина може да използвате да гледате филми, да слушате музика, да гледате телевизия, ако си купите тунер и всичко, каквото дори може да си, ако си оставите в хола, примерно, може да си проверявате и Фейсбука, ако имате безжична клавиатура и мишка. Това е една мултимедийна станция, която може да замени телевизора и уредбата и всичко друго. Също е хубаво тази мултимедийна станция да бъде вързана в мрежата. Така може да гледате филмите, които са ви на личния компютър, неща от телефона си, примерно може да хвърляте и да гледате на тази мултимедийна станция, но е едно много добро решение да комбинирате цялата си медия вкъщи, телевизия, филмите, които гледате и музиката на една машина. В някои от следващите епизоди ще се опитам да направя такава мултимедийна станция от този компютър в собствения си дом. Пожелайте ми успех, чакайте този епизод. Говорихме за всякакви практически употреби на стария ви компютър. Разбира се, ако нямате нужда от FreeNAS машина, мултимедийна станция или пък не си падате по ретро игрите, винаги може да го продадете. Въпросът е, че колко ще му вземете на това. Освен за старо желязо, частите вече са супер обезценени и няма смисъл. Винаги, разбира се, може да го подарите на човек, който има нужда от него. Има сайтове, които може да намерите в интернет, където може да предложите да подарите на някой тази машина и хората, които имат нужда, да ви пишат. Идеята ми е, че може да направите нещо добро с тази машина. Да подарите на някой, който има нужда. Може да го подарите на близък човек, а също може да го дарите на някое училище. Особено в селата, знаете, че там бюджетът на училищата не е много висок, имат нужда от компютри, почистете го малко и може да го дарите на някое училище. Ето още нещо хубаво, което може да направите с стария си компютър. Нека да използваме старите компютри, да ги рециклираме, да опитваме да правим нови неща, да ги даваме на хора, които имат нужда от тях, а не просто да събират прах. Толкова от мен за днес. Ако се сещате още нещо, което бихме могли да направим с стария си компютър, пишете в коментарите, пишете ми на лични съобщения, пишете ми във Facebook, пишете ми в Instagram. Instagram няма. Нищо, Instagram ще направим, ще ми пишете и там. Кажете какви видеа искате да виждате за напред. Кажете дали искате да видите един такъв билдлог на една такава мултимедийна станция, която смятам да направя с този компютър. Това беше от мене, ще се видим следващия път. Чао! Аз отивам да си правя мултимедийната станция, пък вие ако щете.